в диско ниво. Всичко това е част от машината, гадна машина и колесо. Ново тела, мачка, трамвайте, силна енергия загива така. Разливат се новостите като по релси, дай някакъв тип си мели гайма. И никой не пита защо. И никой не пита защо. И никой не пита защо. 2, 3, 6. Отваряй машина за месо. Ти разправя
drogari, drogarki, a в дюшека изкрил хилядарки. Няма два лева в народната банка. Лъже мръстника, прояща слуканка. Не, не ви! Не, а не ви! Не, а не ви! Не, не ви! Yeah.
Живота е труден, но